Качвам се на самия връх. Качвам се на самия връх. Давай. Да, за мен е тежко на мене. Давай, вижда се отдолу. Елате по-насам, деца. Деца, елате и тук насам да видим отдолу езерото. Елате от тази страна да вас снимам. Виж колко е красиво езерото. Виждаш ли? Давай, Ана, давай, качи се. Качи се нагоре, бе, Ана. Ник. Виж колко е хубаво. Там горе ли искаш да се качим? О, добре. Да, много малки. Ето е количката горе. Да, виждам го. Видях го. Ето го. Ето е кулата. Двете малките кученца. Някой хора по вундекс падна. Много ясно. О, я вижте да станете тук да ме види. Камерата. Елате насам, Ана, ела насам. Да те види камерата. Ето, целият цюрик в краката ни. Я погледни насам, Анче. Я погледни, браво. Ник, погледни насам. Браво, браво. Е, да се видя и аз. Супер. Това е цюрик в краката ни.